посрещна друг от отборите, които можеше да ги сподели същата съдба – Черноморец Бълчик в Пловдив. Срещата започна по-активно за гостите, като в 30-та минута Невес бе фаулиран в наказателното поле на домакините и главния рефер отсъди 11 метров наказателен удар. Касиано Бозон застана зад топката и с елегантно изпълнение в стил Паненка откри резултата. Отново гостите бяха по-опасни, като след добро извеждащо подаване зад гърба на отбраната на Марица, Джорджо Димитров остана очи в очи с Петър Начев, но стража на гостите добре скъси дистанцията и не позволи да бъде преодолян отново. Марица отговори с многоходова комбинация в края на полувремето. Веселин Марчев изведе Валери Домовчийски, но опитният нападател прехвали и Галин Григоров и вратата на гостите. Втората част стартира с червен картон за Марица. Атанас Ташолов бе фаулиран от съперник, а в последвалата си реакция бранителят на домакините хвана Джорджо Димитров за гушата и го повали на тревата. Валентин Стефанов нямаше друг избор, освен да изгони Ташолов и да улесни задачата на Бълчикли. В крайна сметка, втори гол във вратата на Начев падна, а негов автор беше Алекс Наков. Резервата на гостите увадя топката на границата на наказателното поле и с невероятна солова акция, преодолявайки няколко бранители в жълто, както и стража на домакините, прати топката във вратата, оформяйки крайното 0 на 2. С печалените точки Черноморец Бълчик запази шансовете си за оцеляване, натрупайки 33 точки, докато съдбата на Марица беше определена в миналия кръг и домакините ще играят в трета лига до година.